И здравейте хора, аз съм GoodyPlay и тук при мен е 500 БГ. О, ние сме доста хора. Да. Не, първо чупим дървета. Може да не намерим дърво. Еми да, смисъл да не намерим гора. Така че. Окей, айде ти намери такова. Споко, нали знаеш какъв съм късметлив? И да, хора, да ви кажа, скоро сигурно ще има клип в Embergold, защото се развихме доста. И да, нали, оправиха лага и сървърът стана много по-хубав. И така. Нито ни. Някак да го загубим. То изи. Ланичо ще но затрудни. Който аз съм го знам. Много клечки направих, ай фърлям малко. Охо, събрах ябълки доста. Ай слизам. 4 ябълки имам. Нали знаеш къде беше крафтинга? Да ти пише ли координатите? Ай. Ако искаш да се връщай, паднах в някаква мина. Както искаш. Да, връщай се. Окей, да. Смех някаква мина. Уф, тук нещо минира винче, ама няма. Има скелети такива. Шурки. Хайде. Петко. Охо, диамантчета. Аз вече имам 6 диаманта. Аре виж, вече 15 минута. Търся нямам диаманти вече за иначе. Ма лапис не се знае.
Върни се, заобикаля някъде, да знам. Тихо. Те вода чувам. Айде. Тебе, да. Те, намерих тук водица. Водица, че я вземем. Да се направи кирка, ама ни намираме лапис. В смисъл нямам. Ай, направих кирка, знаеш. Ох. Давай, аз сега съм при обсидена. Нещо признак. Добре, ще направя. Да беше като Фендър года. Тук бързо се чупи обсидиан. Да, между другото имахме и 8 спалнера, не? Опитахме се да се направим ферма. Направихме всичко. Да, и си, нали, мовете се спамват супер бавното и ние развалихме. Да, и от 8 спаунера, един спаунер. Те. Айде. Между другото, че... Я ми дай книга. Защо едно шугър ми даде? Ти заглушаваш ли си мика в клипа? А? Значи, да. Как заглушаваш мика в клипа, смисъл? Да знам. То... Ти имаш, давай, на твоите слушалки има копче за мютване. Диаманти, Петко. Хората да видят тук, че те нося. Кажи бе. 8 диаманта имаме. Ама лапис нямаме. Верно е, да. Ела, значи... Ети такова, ети такова. Ети, аз дадох пръчки. Пръчки е там за тебе, ето ги. Те са 2 скелета. Ще ти вземат сърца. Аз ще се кача тука. Те. Тука... Айде. Запушвам го. Още 3 скелета и тука има, ти казвам. Няма да ходя. Къде? Идвам. Уха. Тука няма нищо. Поемам... Диаманти.
Един. Really, nigga. Зомби. Тук надолу. Колко апис? Охо. Ела, ела, ела. Тук тук има. Аз имам 9. Минус 1. Да. Еми аз сега тук бренчвам. Ай, къде си? Окей, че аз ще се бъда тук айрон. Чакай, идвам. Ама чай се направя меч. Айрон. Охо. Чакай бе, казах ти чакай. Охо, минус 3. Нямам никакъв голд. Диаманти, чай споко чум за то скелет. О, 4 диаманта. Имаме... Охо, не са 4, 5. Имаме доста диаманта. Диаманти. Нямаме. Да. 14. Пък има още 10 минути. Имам 11 айрон. Аз почнах да бренчвам, ти казах. Е тук, да. Те голд го намерих. Ние 8. Сигурно. О, още голд. Крипър. Да бе. Уха. Аз го избих. Кълби... Май го убих. Фак 5 гол. Чакайте, аз сега дойдох. Тук... Тук е тая мина, ама... Да, и аз и там ще да скача. Ще ходим ли? Аз съм махнах. Аз... Махнах се. Добре, чакай. Охо, има... Има и готима. Седем. О, ето още голд. Още 6. Аз вече си имам за една ябълка. Кой е? Не, как за тебе? Да. Не, аз съм по принцип танк. Скелет. 4. Тук съм. Флинт, не. Абе, казах ти, аз не искам съм арчерен. Аз искам съм танка. Поравно сме, ейте стрелите. 14 диаманта, 2 панталона. 2 панталона искаш ли? Ще направим айрон мечове. Пак ще разгърша, чакай. Нямаме за 2 панталона. Ти направи ли енвил? Че се правим... Ети един айрон меч. Аз съм 15-то.
Дай ми лапис. Значи мога да направя 2 каски и ще ни останат 2 диаманта. 2 каски ли да направя? Един честплейт, че ни останат 4 диаманта. О, и ще се направя шарф 2 дърма меч. Знаеш какво? За тебе, ако искаш честплейта, за мен шарф 2 дърма меч. И аз пак се ограничено ще се направя. Аз имам доста левел. Про 2 ми са пада на 3 левел на гърник. Си огранична. Не ми се пада шарпнес. Чакай, пак ще се опитам. Пак не ми се пада. Още 6. Мече... Чай сенчна лъка, бе. На панталони не ми се пада, дрили. Да, те. Те, че 2 шарпнес двойки. Ма, чакай бе, трябва ми... Можеш ли да ми такош? Не, знаеш ко? Оф, трябва ми панталони повече, но. Стрели? Трябва ни 3 голд за още на ябълка. Аре, къде сте? Где е? Голд чили гала. Знаеш, ако се събера кола. Залея. Ой, редстон. Да, знам. Давай сенче на кръхката. Те. Те. Фак. Трябва ми 3 левел. Още едно XP ми трябва. Тук ги оставам, да знаеш. Едно XP. Смисъл, ако намериш нещо, ще е хубаво. Те. Готово. Обери го другия редсон. Те. Аз съм готов. Да, първи. Си свър. Окей. Айрана го мятам, не ни трябва, нали? 3. 26 айрана не ни трябва, нали? На мен ми трябва това. Бягай. Няма. Бедрок е тук. Много го е то стонил. Някой тук е копал.
Не знам дали... А, чакай, ето тук... Ето гравъл! Намерих. Колко? 3? Ай, взех. Сега направо ще направя стрела. Те аз направих. Те, ето ще... Какво стана? Трябва ми бе. Ети, ай! Ети едно гол да се таква. Чакай малко де. Супа. Ай. Те, ела тук на дърветата. Окей, ела тук на дърветата ти казах. Ще ги стреляме или? Забим емсто. Те. Да им скачаме ли? О, че го цепнах. Браво, аз го цепнах. Голд, yes, видях голд. Стърна. Дай, фаст. Дай ми... Ама, златна ябълка? Нали имаш 3 златни ябълки? Окей. Май време. Те, пазима само. Те, направих. Не. Идвай. Лайнът си е само жив. Давай, идвам. Давай. Това е лайнът, да. Има там някакъв също гирнат. Някой... Те, ай. Ах, та звъдица! Да. Те, аз... Охо, че. Имам глава, ще крапна глава. Казвай само. Имам 56 стрели. Чакай. Аз не, че. Те, ай, на много малко са. По една стреличка им фърле. Ох, че го цемнах. Слайм бум. Ох, че го цепнах. Давай. Наполовинка, остай ми го, молеца. Остай ми го, аз ще го застрелям. Мале от кавренч. Еми... Ясно на тъй. Джиджи хора, това беше поредната победа от нас. И да. И до следващия път. Чао.